Здравейте! Днес ще ви разказвам за машинното самообучение на практика. И аз съм Катя, просто Катя, не Екатерина Михайлова. И съм CTO на Magio, където извличаме информация от CV-та и оферти за работа и намираме подходящите едни за други. Placement Feed е нашия американски продукт, който продаваме на големи американски рекрутмент агенции. А за българския пазар пускаме след 2 седмици Slotworks, което е анонимна и сигурна платформа, където срещаме подбрани компании с програмисти. Ако се оглеждате за работа, огледайте се и там. И както казах, както бях представена, тази седмица взехме награда за най-добър AI стартъп за България. Така, аз се занимавам с изкуствен интелект от университета и той ми е хоби, работа и образование. Така че се надявам да успея да предам колко е интересно това нещо, наречено изкуствен интелект. Също така се занимавам с преподаване на деца на програмиране в Coder Dojo. Има някои места, на които може да ме намерите. Какво ще ви разказвам днес? Първо ще мина и ще направя overview на това за какво се използва машинното самообучение. Общо взето какви методи за машинно самообучение има, какъв е генералният подход към supervised machine learning, откъде да си намерим данни, какво аджиба са тия невронни мрежи и ще ви дам един пример от живия живот. Първо, всички ще умрем, роботите идват за нас, идва края на света. Какво всъщност е изкуственият интелект? Това е когато машина изпълнява човешки задачи, без да й казваме точно как да ги изпълнява тези задачи. В момента машинното самообучение се използва в много широк спектър неща. От self-driving cars, през разпознаване на образи, question answering, извличане на информация от текст, машинен превод, разпознаване на спам и към някои по-тривиални неща, като повишаване на продукцията на маруля, например. Какви методи има за машинно самообучение? Те грубо се делят на 2 вида. Unsupervised, такива, при които не казваме на машината точно какво се иска от нея. Ако имаме една кошница с плодове, вътре има портокали и грейпфрути, може да кажем, раздели ми тези плодове по големина. Гледаш големината и ги разделяш 2 категории. Това е кластеризация. Когато само по дадените свойства, машината сама трябва да определи как точно да раздели дадените предмети. Или при намиране на аномалии, когато казваме какво е правилно, а машината сама трябва да се сети какво не е правилно. Има невронни мрежи, които са unsupervised и които могат да правят такива неща. Supervised е когато имаме правилния отговор. Когато имаме входните данни и знаем за някаква част от входните данни, какъв е верният отговор. Че това са портокали, това са грейпфрути и сега като знаеш, че така изглеждат портокалите, така изглеждат грейпфрутите, сети се какъв размер е подходящ за всеки от 2 вида. Има много методи за supervised machine learning. Аз ще спомена логистична регресия и невронни мрежи. Има изключително много тулове за machine learning. Когато аз започнах да се занимавам, започнах с Уека, който е един тул на университета в Уайкато. И има юзер интерфейс, където можех да си тествам и да пробвам някакви неща, което беше удобно за начинаещите. В момента има TensorFlow, който е тула на Google, който е доста лесен за ползване в сравнение с доста неща, които съм се опитвала да правя. И Scikit-learn е питонска библиотека, която също има алгоритми, които може да ползвате. Има и много други тулове,
Но това са някакви, които според мен си заслужават да бъдат споменати. Какъв е генералният подход за машинно самообучение? Започва се с намиране на данни. След като е supervised machine learning, трябва да имаме данните и да знаем съответните категории за тези данни. След което трябва да извличаме фичери от тях. Това е най-важното. Най-важните качества на съответния проблем. Например, ако искаме да разпознаваме спам, може да вземем имейли, за които знаем дали са спам и нали, кои са спам, кои не са спам, а фичерите да ни бъдат всички думи, които са в имейла. И чрез тези фичери всъщност, като ги подадем на алгоритъма за трениране, той ще може сам да реши кои думи са важни и кои думи не са толкова важни. И кои думи, на какво ни накланя да си мислиме, че това е, дали това е спам, дали, в зависимост от думите, дали това е спам или не е спам. И идва момента и на тестването. Не всички проблеми имат очевидни начини за тестване. При някои методите за тестване може да са малко по-сложни, отколкото очаквате. И след като сме минали през всичко това, идва времето за анализ на резултатите. Когато веднъж се мине през този процес, рядко нещата са стигнали до финалния си вид. Може да има проблеми с всичко. Може да има проблеми с данните. Обикновено намираме данните по някакъв полуавтоматичен начин и чак в последствие установяваме някои от грешките, които има в данните. Или може би извличаме грешно фичерите. Първият път, когато се опитах да пусна някакъв машин лърнинг, изкарах 99,99% точност. Бях много добра. Правиме наука тук. Оказа се, че просто като фичер съм подала верния отговор. И алгоритъмът много добре се беше научил да разпознава верния отговор по верния отговор. Все пак, фичерите са една от основните части на системата. Една от основните неща, които се объркват. И една от основните неща, които се опитваме да оптимизираме и да намерим най-добрите фичери, за да си натренираме алгоритъма. Разбира се, и при самия алгоритъм може да объркаме нещо. Някъде нещо да не се умножи точно както трябва. И при тестването може да се окаже, че метриката, която използваме, далеч не е подходяща за случая, за който се опитваме да го използваме. Така, откъде да си намерим данни? Съществуват доста отворени дейтасетове за разпознаване на образи, за машинен превод, за категоризация на документи. Освен тях, съществува и Kaggle, която е платформа, където се постват състезания, машин лърнинг състезания, които вървят заедно с дейтасетове, които може да използвате. Когато човек започне да се занимава с обработка на текст, Twitter е едно от първите места, към които посяга обикновено. Защото имат много добро API и могат да се съберат данни, например, за sentiment analysis, да се разбере дали един твит е положителен или отрицателен. Facebook също е място, където различни хора събират информация. Например, може да си направите тест, personality тест, който да пуснете във Facebook. И така, както човек лекичко, следобедно не му се работи, да ви помага да си събирате dataset за personality. Примерно. Може сами да си съберете от някъде данни, да си ги анотирате, да кажете този имейл е спам, този не е спам. В общия случай събирането на данни е хак и полуавтоматичен процес, който може да бъде много забавен всъщност. В случая с примера, който ще ви дам, данните са събрани от сайтове за запознанство. Така, какво са аджба тия невронни мрежи? Те са вдъхновени от това как работи мозъка. Имаме невронни аксони.
по аксоните се движи информация, в невроните тя се обработва и ако неврона реши, продължава нататък тази информация. В случая ще дам пример с спам филтър. Входните данни в случая са думите от мейла. Скрития слой по средата е там, където думите се групират и обработват. А накрая излиза вероятността този имейл да е спам или да не е спам. И ако в началото думата оголемяване така доста навява на това, че този имейл ще бъде спам, може би в комбинация с компания и с някоя друга по-невинна дума, това ще наклони везните да не е спам. А какво са дълбоките невронни мрежи? Това са многослойни невронни мрежи. Те просто имат много повече скрити слоеве. Това, което ни позволява, това, което ни дават повечето слоеве, са повече нива на абстракция. Ако имаме, да кажем, една картинка, в която искаме да разберем какво има на нея, първия слой може да различи къде се намират дъгите, ъглите, какво има горе-долу по картинката. После втория слой може да различи какво е на бекграунд и какво е на преден план. Третия слой може да различи, че там има някакво четириного. И чак четвъртия слой да се справя с задачата дали това е куче или котка. Обаче, когато имаме толкова много неврони, толкова много скрити слоеве, ни трябват много повече данни. И това е всъщност един от проблемите на дълбоките невронни мрежи, че имат нужда от много повече данни и много повече изчислителна мощ. Невронни алгоритми с невронни мрежи има от 59-та година. И те няколко пъти залязват и изгряват отново и отново. И в момента са във възход. И основната причина за това е, че има много изчислителна мощ и много данни. И най-сетните могат да се научават истински добре да различават неща. Но алгоритмите, които съществуват в момента, те са съществували преди 20 години. Зад невронните мрежи стоят едни матрици, които се умножават едни с други. Зад всички алгоритми за машинно самообучение стои някаква алгебра, която се пресмята. И това всъщност е което се случва. В една купчина с алгебрични алгоритми се изсипват едни данни и ако изхода, който получим, не е такъв какъвто очакваме, разбъркваме малко алгебрата, докато се получи нещо, което ни харесва. Това е изключително добро определение на какво е машинно самообучение. Една статия нашумя напоследък за детектване на сексуална ориентация чрез дълбоки невронни мрежи. Ще ви разкажа малко повече за нея, за това как са намерили данни, какъв алгоритъм са използвали и какви резултати са получили. Първо, за да намерят данни за нея, са използвали американски сайт за запознанства, където имаме акаунти и всеки акаунт има снимки. И на тези снимки, тези акаунти също така имат пол и пол, който търсят. Съответно, знаем и сексуалната ориентация към тези снимки. Само, че на този сайт не е имало достатъчно чернокожи или като цяло не бели хора, за които да се вземат данни. И затова данните са взети само за бели. Също така, снимките трябва да са добре изглеждащи, т.е. не трябва да има няколко човека на снимката, не трябва главата да е наклонена, трябва да гледа направо. Съответно, данните са филтрирани с един тул, за да се види, че за да се филтрират тези, които имат повече хора или недобре наклонена глава. Хората са на възраст между 80 и 40 години и са събрани поравен брой хетеросексуални и хомосексуални мъже и хетеросексуални и хомосексуални жени.
Само че тези снимки в крайна сметка са филтрирани автоматично. И за да се верифицира, че на тези снимки има каквото очакваме, е използван Amazon Mechanical Turk, който е вдъхновен от Mechanical Turk, което е една машина, измислена през 18 век, за да играе шах. Имало е 18 век машина, която играе шах и може да бие човек на шах. Впоследствие се оказало, че не е било точно машина, имало един много мъничък турчин скрит в машината, който играе шах. Но така или иначе Amazon Mechanical Turk взима името и прави своята услуга, която е на практика това. Взимат се големи количества данни и се дават на хора, които вършат работа, която е тривиална за човек, но не е особено лесна за машина. И получават някакво заплащане, типа на половин стотинка на снимка или на каквото там. Те са събрали около 15 000 снимки. Това са много малко снимки за невронна мрежа, за дълбока невронна мрежа особено. Това, което са направили, е използвали са VGG Face, което е тул, който се използва за разпознаване на лица. Той е натрениран върху повече от 2,5 милиона снимки и се справя с това да разпознава лица. Извлича около 4000 фичера от снимка. Някои фичери може да са по-тривиални от типа на ширина на ноздрата или дебелина на веждата или нещо такова. Но повечето фичери са доста, доста неясни, защото са тренирани с невронна мрежа. А когато тренираме невронна мрежа, един от проблемите е, че не винаги разбираме добре какво се случва в скритите слоеве. Какви са тия неща, които научава тази невронна мрежа. Защото имаме неща на входа, които са пикселите на снимките и какво трябва да се получи накрая. По средата невронната мрежа сама си наглася теглата и сама си измисля какви фичери вади от снимките. Едно от нещата, които са искали да избегнат в статията, е да няма напасване на данните. Когато имаш малко данни, може да се окаже, че алгоритъма се е напаснал към данните, които има, а не към всички снимки на света. Тоест, той ще се справи много добре върху тези данни, но в момента, в който се пусне и света, да се окаже, че не се справя много добре. По този начин, използвайки VGG Face, се опитват да заобиколят напасването към данните. Защото VGG Face е направено за разпознаване на лица, а не конкретно на сексуална ориентация. И така те си осигуряват, че фичерите, които VGG Face вади, ще са конкретно свързани с лицата, а не с някакви други околни сигнали. И всъщност не са тренирали невронни мрежи. Те са тренирали логистична регресия, което е метод за машинно самообучение, който няма общо с невронните мрежи. Също така дава вероятност за това дали човека е хомосексуален или хетеросексуален, но може да се тренира върху по-малко данни. Въпреки че освен количеството данни, броя фичери също е влияеш върху това колко данни са ти нужни. И съответно авторите на статията са намалили фичерите, които изплюва VGG Face от 4000 на 500. И чрез тези 500 фичера на картинка се тренира логистичната регресия и почва да дава вероятност за това на дадена снимка да има хомосексуален или хетеросексуален човек. Още един начин да се заобиколи малкото количество данни е кросвалидацията. В случая дейтасет е разделен на 20 части. Взете първата част,
трениран е алгоритъма на останалите 19, след това е тестен на първата част. След което е взета втората част. Алгоритъма е трениран на всички останали части и е тестен на втората. Така си подсигуряваме, че няма да се оверфитне, няма да се напасне към данните алгоритъма. Добре, какви са резултатите? Първо малко терминология. Ако кажем на мъж, че е бременен, това очевидно е false positive грешка. Ако кажем на жена, която очевидно е бременна, че не е бременна, това е false negative грешка. И съответно имаме true positives, когато сме улучили, познали сме какво трябва да познаем, и false positive е другото важно, което ще използвам след малко. Когато сме казали, че някой е хомосексуален, обаче не сме улучили правилно. Този алгоритъм вади вероятност. Вади вероятност някой човек да бъде хомосексуален и хетеросексуален. Следващото нещо, което трябва да направим, е да вземем решение. Дали 80% е достатъчна точност за нас? И дали не искаме да е 90%? Къде да сложим границата? И в зависимост от това къде сложим границата, има различно количество true positives и false positives, което променя резултатите ни. Обаче искаме да имаме една метрика. Една метрика за това колко е добър алгоритъм. Това, което използват авторите на статията, е Rock Curve. Това е една крива, която илюстрира как се променят false positives и true positives в зависимост от границата, която избираме. Всяка една точка от тази крива е различна граница. 70, 80, 90%. И тя се поставя на такова място, че така че да отговаря на съотношението на false positives и true positives, които се получават. Ако алгоритъма навсякъде ни дава с една и съща вероятност познаване и непознаване, т.е. е не по-добър отхвърляне на монета, то тогава той ще бъде по диагонала. И лицето под диагонала е точно 50%. Колкото е вероятността, като хвърляме монета, да улучим. И използвайки лицето под кривата, това е метриката, която е използвана в статията. Какви са резултатите? Ами, резултатите варират според това колко снимки има за даден човек. Ако има една снимка за мъж, резултатите са към 80% и стига до 91% за 5 снимки. И между 70% и 83% за жени. Това е колко е точен алгоритъма. А когато са дали същата задача на хора, те са се справили доста по-зле. С 61% точно за мъже и 54% точно за жени. Какво означават тези резултати? Ако вземем 1000 мъже, в статията се цитират, че около 6 до 7% от населението са хомосексуални. Това значи, че към 70 от тези 1000 мъже ще бъдат хомосексуални. Ако вземем 10 случайни от тях, вероятността е да има не повече от един, който е хомосексуален. Ако вземем 10-те най-вероятни според алгоритъма, 9 от тях ще бъдат хомосексуални. Ако вземем 100-те най-вероятни, 47% от тях ще бъдат. Което, заглавието на статията в медиите беше AI вече разпознава кой е гей и кой не е гей. Което не бих казала, че точно така според тази статия. Но така се представят нещата. Исках да ви покажа, че всъщност може, има как да започнете да работите с
машинно самообучение, как да пробвате и да тествате неща. Има доста места, на които може да се спънете и да си извадите доста грешни изводи. И когато чух за тази статия, аз всъщност си казах, тия със сигурност нещо са оплескали. И прочетох статията с идеята да я използвам тук на тази лекция, за да ви кажа, така не се прави. Обаче се оказа, че много добре е описана всъщност тази статия. И всеки път, когато съм имала някакво съмнение предварително, то е било адресирано там. Не всички статии са написани за не човеци. Тази е написана много добре. И това е от мен, всъщност. Едно, две. Работи. Добре. Имаме цели 19 минути за въпроси. Ще използваме купчето на SiteGround. Кой има първи въпрос? Хайде да не е страшно. Въпроси? Имаме въпрос. Фащаш ли? Фейл. При алгоритмите на Тесла за изкуствен интелект, когато трябва да прецени как евентуално дали ще блъсне човек или дали ще блъсне няколко човека, как точно се осъществява тая морална гледна точка? Слушай, горе-долу. Не знам за моралната гледна точка. Това, което знам е, че в момента self-driving cars имат доста по-нисък процент на смъртност. Тоест, ако се возите в self-driving cars, е много по-вероятно да живеете, отколкото ако се возите в обикновена кола. Не знам за етичните, морални аспекти на този проблем. Те са много умни. Друг въпрос? Въпрос. Здравейте! В кой момент идва ситуацията, когато решаваме, че всичко е по-добре да го правим чрез невронни мрежи? Никога. Добре. Обикновено, ако имаме друг начин да решим даден проблем, трябва да го решим по друг начин. Защото машинното самообучение никога не достига 100%. Така че, ако имате друг начин да решите даден проблем, решете го по друг начин. Ако не, пробвайте се с машинно самообучение. Мерси. Аз искам по-скоро за вашата компания да питам нещо. Ако разбрах правилно, се занимавате с подбора на CV, компании, които търсят дадени хора и мачвате интереси, скилс и така нататък. Така ли? Правилно ли разбрах? Мачваме CV-та и оферти за работа. И т.е. кандидатите отпадат на базата на как си направили CV-то? Аз ще се обоснова за само смисъл, понеже тук явно всичко вече до изкуствен интелект, пък една от най-хубавите работи, които съм имала е шефа ми даде шанс, въпреки че не се справи достатъчно добре на техническото интервю преди няколко години, след което ми даде шанс в рамките на една година да се изградя страшно много, но там вече това беше човешко решение и ми е интересно сега наистина ли всичко минава на базата на CV вече? Не всичко минава на базата на CV. Само първоначалния подбор е направен на базата на CV, на това, което е написано в CV-то. Няма да ви гледаме как е минало интервюто ви. Това го оставяме да е между компанията и програмиста. Само CV-то и офертата за работа. Това гледаме. Мерси. Още въпроси? Въпроси? Последно повикване. Има.
Здравей. Здравей. Понеже е по-късно, пак ще имаме още една презентация относно Artificial Intelligence. Искам да попитам дали ти си съгласна с колегата ти Владимир, че това може да ни докара до някаква беда за бъдеще. Смятам, че машинното самообучение е доста мощен инструмент, който може да бъде използван и за добро, и за зло. От друга страна, атомните бомби са инструмент, който може да бъде използван и за добро, и за зло. Те съществуват в момента. В ръцете на абсолютно ненормални хора са. Не знам от какво се страхуват. Фанахме го. Още въпроси? Има. Здрасти. Може ли с няколко думи да обясниш разликата между изкуствен интелект и машинно обучение, понеже тук мисля, че има така значение? Изкуствен интелект е по-скоро опира до това, че машините се опитват да изпълняват човешки задачи. Докато машинното самообучение е самия метод, при който не им казваме точно как да изпълняват човешките задачи. Сега, свикнали сме, че ако някоя задача е твърде тривиална и машината се справя с нея, да кажа, това не е изкуствен интелект. Не знам докъде. Счита се, че изкуствен интелект са проблемите, които са се считат за трудни, които човек може да решава и не е тривиално да се дадат на една машина да ги прави. Съответно, понякога има така оверлап между проблемите, които са считани, между методите, които са считани за изкуствен интелект и за машинно самообучение. Може би не са съвсем едни и същи, но границата е малко фъзи. Още въпроси? Супер. Значи, аз имам един такъв въпрос. Ти показа една много готина картинка в началото, как се настройва алгоритъма, нали? Наливат се едни данни, гледа се какво излиза и ако не го харесваме много, се разбъркват алгоритмите по средата. Какъв е профила на хората, които, защото това го правят хора, не машините, които се занимават с разбъркването на тия алгоритми по средата. Какви са тия хора? Програмисти, математици, артисти или някой, който е попаднал случайно там? Всъщност, разбъркването става от машина. Тя си пренастройва точно как работи алгебрата. Но хората, които се занимават с правенето на такива алгоритми, обикновено имат много сериозен математически профил. Счита се, че академичното образование в сферата на програмирането не е нещо голяма ценност, което може би е вярно за компютърните науки, за уеб-програмирането, но не е вярно за машинното самообучение, за изкуствения интелект. Там има много интересни неща, които могат да бъдат научени в академичните среди. И хората, които... Извъртените хора, които обичат математиката, обикновено просперират там. Още въпроси? Здрасти, като каза алгебра, ми хрумна следния въпрос, понеже алгебрата се развива на дадено числово поле или на друго поле. Ви са полета, на които се развива алгебрата в машинното съобучение? Не чух добре въпроса. Може ли малко да повторя по-близо? В машинното съобучение казва, че се използва алгебра, а да. За алгебрата обикновено ни трябва някакво поле, над което да развиваме. Числови полета ли се използват или какви? И ако са числови, кое точно? Това е загадката, която ще трябва да разгадаете тази вечер, като се приберете вкъщи. Добре, звучи интересно.
Още питания? Въпроси? А, има. Добре е да се потича от време на време. Особено ако си мен. Къде беше въпрос? А, още по-далече. Аз имам следния въпрос. Каква е разликата между machine learning и deep learning? Deep learning е са deep neural networks, са конкретно невронните мрежи, дълбоките невронни мрежи. Докато machine learning е целият клас алгоритми за машинно самообучение, което има изключително много на event based, логистични регресии и какво ли още не. Така че deep learning са много малка част от всъщност всички видове алгоритми за машинно самообучение. Да, но въпрос, че кои са най-приятните фичери на TensorFlow? Ами, обикновено, когато преди да се сблъскам с TensorFlow, когато съм се опитвала да си тествам някой алгоритъм, нещо, някоя статия, да видя някакво парче код. Обикновено това се изисквало 2 дена да си настройвам и да си инсталирам неща и да захвърля всичко в момента, в който ми каже, че трябва да си инсталирам и Fortran и да кажа, не мога повече. Докато с TensorFlow всичко беше много, много лесно. Просто нещата вървят и тръгват. Лекотата на използването е нещо, което на мен лично много ми харесва. Аз искам да те попитам, понеже знаем, че за да тренираме някакви дълбоки модели, ни трябва доста голяма изчислителна мощ и искам да попитам във вашия случай на какво желязо си тренирате моделите, понеже знаем, че все още е малко трудно да се парализират примерно много графични процесори и други такива неща. Ние нямаме дълбоки невронни мрежи при нас. Просто реших да използвам възможността да ви разкажа за какво са невронните мрежи, но ние не използваме дълбоки невронни мрежи. Така че нямаме този проблем. Имаме проблема с намирането на данни. Съответно нямаме проблема с как да си натренираме невронните мрежи. Някой ще използва ли? Ето. А вашия продукт в България ли се използва или извън България главно? В момента се използва главно извън България, но след 2 седмици, както казах, пускаме нов продукт, специално таргетиран за българския пазар. Продукта, който се използва в чужбина, той е доста по-различен и той се използва основно от рекрутмент агенции, които искат да намерят работа на хора, за които знаят много и са вече интервюирани за една позиция, но не са харесани. И просто пускат, мачват се към техните оферти и се намират подходящите за тях. Докато тук реално пак ще мачваме CV-те с оферти, но ще го правиме на платформа за всички програмисти, които имат желание да си търсят работа при нас. Просто да, тук ще можете да видите как става. Кой ще се мачне със зеления микрофон сега? Привет! Как се справяте, тоест, при вас, как се справяте с българският език? Тоест... Не се справяме. Очакваме вашите CV-та да са на английски, защото са програмисти. Ясно, да. Още въпроси? Смело? Няма повече въпроси. Добре. Моля вашите аплодисменти.